На всичко ме гледате, здравейте на всички. Аз съм Дъброто PlayBG и това е Minecraft Survival, епизод 3. И това е моето оцеляване. Тук съм насяла днеска и реших още да снямам. Да, и съм покажу тук къщата. Видите, добре. И в този епизод мисля... Какво съм правил в този епизод? Не знам. Да, ето виждате, довършил съм си къщата. Надявам сте да ви харесал къщата. Ето всичко. Тогава ще взехме на самата направа. Ще съм тук на покуци. Ето сега, например, ще оставя тук. Тази зона. Тези тераси. Така, сега. Това е. Тук е стачка. Е много добре. И това е. И така тук съм. Оф, върнах се. Сам. Път стиганят. Тъй, сега какво да правим? О, виждам някаква... Сив цвят. Ти защо не съм се го махнал до сега? Тъй, сега мисля да правя втория етаж с вас, естествено. Днеска вече съм сорал дърво. 300. Да. И сега, мисля тук сега... Оф, един момент. Върнах се. Така. Тук за ще има много спирания. Така, продължавам. Сега мисля, ето където е горе, първо да направя, защото ще ми изпълнята нагоре. Така. Ето, мам, спъм. Добре. Ей, деца навизи на овцети, майца и бати овцети. Сега, оф, пак. Защо пак не съм си го махнал това нещо? Те, виждате? Сега тя може да прави само да сложа на хумикуци. Сега отивам. Нека да си правя втория етаж. Да. Ти. Сега отивам нагоре, защото айде как ще почнем. Добре. Значи стоя колко? Едно, две, три, четири. Четири. Нагоре. Това е добре. Така. Мамо стара. Те. 4. Както обръхме 4. Сега. 1, 2, 3, 4. Така, сега. Отре става ли е? Пак ще един кръв. Ма не ме гоним когато не вземам с класна с броня. И те не са набутвам. Мамаче. Така, продължавам с втория етаж. Оф, фак. То всъщност... Сега да правя в този етаж, в принцип те са разделени на две. Преброя колко ще има.
Окей. Става добре. Не би се бъгва. Много лошо. Тъй. Колко са лоха. Ох, още два става време. Днес съм събрал бедро. Не много да има. Трябва да го поне да бъде до там. Стига де. В другия епизод мисля да правя мина, нали става мина. Ще е много добре. Готово. Не може ни стък, това е добре. Ох, няма стигне, предполагам. Чак кlikнем, за да ми е по-лесно. Така. Дали ще ми 28 там? Супер. Yes, oh yeah. Вот что это? Готов. О, yes. Супер. Тракът им да посмотрим. Там съм цел правилно, да. Ще е тази на другата. Я не съм оцелил. Че не. След като ще ми заставите нагоре. Добре, отивам за още дърво. Сега бъде момент да ви напомня. Ако не сте. Не знам. Просто не ме събак, защото да, видят не игра с зомбите, защото не съм свикнал. Просто не игра с зомбите, защото ме страх само от едно нещо. Не мога да бият и от Ендерман. И тъй. Ендерман като спипа. Много част се тиква, да се сложа на главата. Нали знаеш, че тиквата на главата и като челото на Ендермана, той се плаши. Да. Окей, 24, дали ще ми стигна да по-хвърим? Сега ще ми виси. Има един стак. Един стак и три тренди. Още малко. Много бавно става. Сега ще се направя на бродва. Мината да намеря малко айрон. Колса. Ще ги убия. Сега ще се този монстра за ферманко. Ще го махне това. Какво ще сложа? Не да помня идеята. Идеята ми е да натис неща по края, да сложа такова необработено дърво.
Не сте ми как според мен. Става хубаво, според мен. Значи перфектно. Не знам. Не горе на вас. Тук се спават с някакви овци, не мога да разбера какво искат. И аз не ги знам. Не. Да. Това ли беше един стак? Ми ако е било един стак, мале, а не вика как се вика. Това ли един стак? Купи стаки. Чакай да там даже. Охо, супер. Е така по 3. По е така, да. Най-бързо. Ето и дърво трябва да щупи. Колко минути? 12. Добре. След малко ще спирам епизода, защото нали ви казах в миналия епизод, че мога да качвам клипове над 15 минути. Не знам защото е и... Просто ми пеща. Малко е тъмно, зато и... Не малко ми... Зато и ще сложа много докторче. Че съм ето къде искам да сложа един. О, ес! Супер! Аз го направих втория етаж, готов е. Тъй, сега! Не, повече трябва. Ей, така да аз направя от стълби. Тъй. О, най-сетно стана хубаво. Гадост. Не трябва да се тъмне. Сега проверям колко ще има тук. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 17. 17 няма в този начин. Мисля това да е за епизода. Да просто плейбега, това беше Minecraft Survival. И чао!